Така, хора, втора част. На какво имам в чантата? В този гребен, който беше Юлидъл, трябваше за да си слагам този гланц, който си го купих наскоро. Ето. Така го сложа. Ето този гланц на Juicy Bone, който го използвам много, само когато такова отивам някъде на събитие. Така. Какво е така? Ето това нещо е за миглите и веждите. Дали може да се сложа. Чакайте. Ето. Така.